От тия другите работи няма да му знаеш. Сърциня, ако сака да вземете си по една. Вземи си свечица, ако сакаш, обери се. Ево те, стави. Se tagaše, mlade. Da se do 4 sada. Какво му види? Мисля, няма да снимам. Добре му види. Не да дойде. Ще да вземам. Що ми аз Ще да не съм мала. Кой ме не ме мога да не века ми за да сгодим ми да не... Що се трябва на това? Много? Разлика в това. Да не изпукали като лади, не може. Има, да. Гоща. На слънце. Имаш. Си виж по страна. Мамаш идея. Само скорта. Казно? Ти поводите понеделник денеска? Няма да везе, пак ќе дојме в среда, ќе дојме ни. Само Патов рековме да го научиме. Да. На Кичево идете по-близко. Не. Не? Преко ви тоа бе? Мала работа, скоро исто е. Исто. По-добър е пато мислам от тому. Од подобар е? Од каде? Аз мислам на Битол е по-добър, а? Подобар е на Битол. По-добър. Да. Да. А чо таму ти си се врати? А не е некој Не. голема разлика, не е. Не, километрите тука се. Тука се. 5-10 километри ако е разлика, кој ќе? Толку. Тој та гитара. А е неговата гитара или само? Не, ова е од джепарот, ја донесе. Аха, джепар. Вашиот, да. Во Хридјанијец.